Здравейте, хора! Днеска ще ме гримирва. По-точно да ви кажа, ще я гримирвам, защото аз си направих легрим и тя ме хареса как съм си го направила. Затова ме помоли да й направя грим. Ще се включим след 2 минути. Чао! Ами хора, започваме. Първо започвам с тази палитра. Yes. По-точно ще изберем С коя. затворени очи. Добре. Чакай да отивам да взема една кърпа. Ето в момента Започваме, хора. започваме. Предизвикателството иска да затворим очи да си избира грим. Да видим. Ако се падне някой, Давай. тези. Ела хората да виждат. Ето тук са гримовичи, всичките. Избирай. Дай ми Ето, тук. чакай хората да видят. Давай, избирай. Това е основата. Друго. Това? Да. Последно. Кое избираш? Това. Добре, хора, видяхте това и това. Ай! Не знам какво ще направим, ще видим след малко. Това Започваме. Да видим как ще се справя с нея, какъв грим се избра. Първо си избра този. Чакайте 5 секунди. Ето, ще ви покажа опа. Цветът как изглежда, нали? Ето го. Аби добре, сега. Бива някакси. Аби аз с Затвори затворени си очи. очите, мило. Ще видим. Ела тук да ти гледат хората, не идваш. Затвори си окото. Основата трябва да го направиш. Основата я правя аз. Но не знам. Хора, ако това видео не ни достига, ще пускаме втора част. Да, втора част. Така, дай. Защото свършвам тази. Няма ще има. Хора, ще ви разкажа една история. Милена си има приятелка. Името й е Аси. YouTube каналът ти е по-точно какъв? Аз я златева. Абонирайте се за канала ти. Сложете един палец. Харесайте видеята и коментирайте. Пишете хаштаг Асия. Лудата ви. Лудата Асия. Да ви кажа, хора, тя прави много хубави видеа, но понякога се гафи в тях и може да ги направи както му трябва. Абе, бива. Да ви кажа, хора, този клип, примерно. Ако види. Не искам това да кажа. Искам да кажа, че това ми е първия YouTube клип, по-точно. Аз до сега не съм правила такова нещо. Де да знам. Хора, опитах се да я направя с тези сенки, по-точно, но ето, вижте. Хубаво стана. Хубаво стана. Ми ти такива цветове си избрала. Направи ги в едно. В едно да ги направя. В едно. Хора, не знам. Това е тотален. Ще видим се затворни очи какъв грим ще ги направя по-точно. Нищо не се вижда, нищо. Ще видя. Изобщо не може да ми стоиш както му трябва, затова трябва да те стискам. Добре, ма. Ако я стисна още малко, може да и стане лошо. Не знам какво да ви разкажа, ако искам да ви разкажа някакви неща от мен. Само ще я намажа тези неща, затвори всички била. Така. Отвори. Така. Ще ви разкажа една моя най-смешна история. Сестра ми понякога, ела тук не се виждаш. Още малко и свършва. Ще пуснем втора част, хора, ще правим втора част, защото времето изобщо няма да ни стигне. Сестра ми понякога е много, ама много дразнителна. Лази ми по нервите, лази ми на нервите. Омръзна ми от теб. Искам да я убия понякога. Искам да я застрелям. Искам ръкав на очите. Ама се затворим очите. Добре, ще направим това. Хора, майче, това момиче иска да ми съсипе живота и да ми разбие нервите. Защо не знам? Аз съм и кака. Да знаете, изобщо не си приличам по характер, и по табият, и по нищо. И по външен вид. Свършва времето, Милено. Втора част ще пусна. Ще пусна втора част. Абонирайте се за канала ни, сложете един палец нагоре И коментирайте. Чао!